нещо несправедливо ги пренебрегваме. И какво провокира да насочи вниманието си към тях и хвалбата тая седмица от Корнелия Нинова, как всичко е цветя и рози, държавата се развива перфектно, няма никакво основание за искане на вот на недоверие и за сваляне на това правителство заради икономическите и финансовите показатели на страната и съответно извади едни таблички, по които се виждаше как някои от показателите, например износа, се подобрява. Защо се подобрява износа? Защото имаме износ на три основни неща. Първото е ток, изнасяме много повече ток. Второто е боеприпаси, изнасяме много повече боеприпаси. И третото е горива. Боеприпасите ги изнасяме за Полша, да не се обърка някой, че отиват за Украина. За Полша, на тях много им трябват на поляците боеприпаси. Непрекъснато купуват горивата и те са за Полша, да не си помисли някой, че са за Украина. И горивата са за Полша. А по отношение на тока ще ви го докажа с цифри. През първите 6 месеца на 2021 година сме изнесли 3 тераватт часа електроенергия, която тогава е струвала 100 лева. 3 тераватт часа по 100 лева, 300 милиона лева е бил износа на електроенергия. За първите 6 месеца на тази година са изнесени 7,3 тераватт часа по 400 лева, прави 2,7 милиарда лева. Т.е. 300 милиона лева в сравнение с 2,7 милиарда. За този голям износ на електроенергия има заслуга войната в Украина, международното положение, глада в Африка, новия телескоп Джеймс Уеб, победата на Джокович на финала на Уимбълдън и най-накрая Корнелия Нинова. Второто нещо, на което искам да ви обърна внимание, е, че Корнелия Нинова обеща евтини дърва. Помните ли? Едни държавни складове и евтини дърва, нарязани и нацепени по 70 лева на тон. Складовете ги определиха. Има площадки. Всеки може да влезе в интернет и да види. Аз си направих труда, за моята област Хасковска има една площадка определена в Свиленград. Ходих в Свиленград и питах. Имате ли евтини дърва? От тия дето Корнелия Нинова обеща по 70 лева. Нямаме. Добре, казаха, свършиха ли, нали? Какво? Те викат, не сме получавали. Аз казвам, добре, ама кога ще дойдат? И те викат, ми сигурно няма да дойдат. Как така няма да дойдат? Няма да дойдат. На склада горивата са, частниците ги продават, вие знаете, между 280 и 300 лева на тон. В Кърджали са даже 350. Лева на тон. В сравнение с миналата година, когато дървата бяха между 160 и 180, сега са двойно по-скъпи и още по- и продължават да растат. А лошото е, че вероятно ще има и дефицит на дърва. Нищо чудно, някои хора да не могат да си получат. Тоест от намалението на Корнелия Нинова, дървата поскъпнаха два пъти. И третото нещо, което искам да ви кажа, е, че БСП ги считахме за русофилска партия, нали така? Партия, която харесва Русия, харесва там начина на живот, управлението, винаги гледа България да е добре в Русия. Какво се случи обаче в последните 6 месеца? БСП участва в управлението. България спря да купува газ от Русия, защото не е хубаво да купуваме газ от Русия. България изгони 70 руски дипломата и България изнася оръжие за Полша. Някой не помисли, че е за Украина. За Полша оръжие. През цялото това време Корнелия Нинова и БСП участваха в управлението. Така ли? Така е. Някой да чу, те да казаха една дума за някои от тия трите неща, свързани с Русия, не чу. Тоест, каква русофилска партия е БСП? БСП се провалиха не само в сферата на икономиката, те се провалиха и в защитата на собствената си идеология. С една единствена цел. Да останат колкото се може повече на власт. И за да не ви отекчавам повече, искам да ви кажа и вица, който съм замислил за днес. Двама участници в един телевизионен диспут влизат, почва диспута и един казва на другия, ти си измамник. А другия казва, ти си мошенник и лъжец. Водещия се намесва и казва, след като участниците вече се представиха, да минем към въпросите.
господин Борисов, скъпи приятели, колегите ми помолиха да кажа няколко думи за съдебната реформа. Знаете, че тая мантра съдебна реформа, с нея някои политически партии години наред вече отравят общественото съзнание. И всички останахме с впечатление, че едва ли не в България трябва единственото нещо, което трябва да се направи е съдебна реформа, и като се направи съдебна реформа, всичко вече ще е помети масло. От 7 месеца тези хора са във властта и, както виждате, те не правят никаква съдебна реформа. Те не просто не могат да направят съдебна реформа, оказва се, че те не искат всъщност да я направят. Това, което те искат да направят, е да вземат властта. Искат да овладеят структурите, искат да овладеят правосъдната система, органите на сигурността. И защо искат да ги овладеят? За да установят ред и справедливост ли? Не. Те ги поискаха, за да могат да малтретират членове на ГЕРБ, да малтретират ръководството и лидера на ГЕРБ, да изчегъртат ГЕРБ и да ни няма. Затова им беше съдебната реформа. На тях тя им трябва за лична вендета. Ние мислихме, и аз съм мислил в началото, че имаме работа с млади хора, нали, верно неопитни, но така с добри намерения, с добри идеи. Ако искат, ние ще им помогнем. Оказва се, че имаме работа с фанатици. Оказва се, че имаме работа с безогледни хора, които единственото, което искат, е власт. Власт за себе си, за кумците, за любовниците, за приятелския си кръг. И ние им пречим. Оказва се, че им пречим. И те за това искат съдебна реформа, за да ни махнат. Защото те първо трябва да съсипят нас, за да могат да съсипят после България. И никой не трябва да има съмнение, че те имат друга цел. Това е единствената им цел. Конституционният съд каза, че Кирил Петков е нарушил Конституцията. Онзи ден Конституционният съд каза, че при закриването на спецсъда и на спецпрокуратурата, която беше голяма работа, нали сега ще закриваме спецсъда, и там са допуснати нарушения на Конституцията, и сега цялата процедура те ще трябва да я преиграят отново в парламента. Колко съдилища, се питам, колко пъти органи трябва да кажат на тези хора да спрат да се гават с Конституцията, с законите и с здравия разум? Колко пъти? Виждате как обвиненията срещу ГЕРБ, срещу лидера господин Борисов, започнаха да се пукат едно след друго. Кюлчетата не били истина, били фейк, ма ние това го знаехме. Автомагистрала Хемус няма нарушение, и това го знаехме. Онзи ден Висшия съдебен съвет, 16 от 18 съдии, в продължение на 13 часа, не знам дали видяхте, в продължение на 13 часа обясняваха на министърката на правосъдието, че тя не разбира нищо от право. И че те няма да махнат главния прокурор, само защото тя така била поискала, защото така и са било прищяло. 16 от 18. Колко съдии, колко пъти трябва да обяснат на тия хора, че няма да стане на тяхното? Те обаче продължават. Те няма да се откажат. Всички маски паднаха. Значи всички тия приказки за съдебна реформа и за справедливост приключиха. Кирил Петков го каза съвършено ясно. Единствената им цел в момента, в тези дни, които им остават на власт, е Бойко Рашков да стане шеф на КОНПИ. Това е. Това им е законодателната програма. Това им е съдебната реформа. Бойко Рашков шеф на КОНПИ. И България ще цъфне и ще върши. Приятели, никой няма да забрави датата 17 март. Никой от нас няма да забрави датата 17 март. Това е деня, на който бяха вкарани в ареста господин Борисов, господин Владислав Горанов и госпожа Севдалина Румова. На следващия ден преброихме, че двамата главни участника, Кирил Петков и Бойко Рашков, са извършили 10 закононарушения, за които могат да бъдат обвинени по 7 члена на наказателния кодекс. 10 нарушения, за които могат да получат 7 обвинения. Господин Борисов каза, ние няма да търсим реванш. Правилно. Това е държавническата позиция. Няма да търсим реванш. Но няма да забравим. И няма да го позволим това нещо да продължава повече. Не може този милиционерски терор, който те се опитват да въведат, да остава на власт. Ние сме само 59 народни представители. Само 59. Тези 59 души, вярвайте ми, всеки ден
отвоюват метър по метър правовата държава в парламента. В неистова битка. Оказва се, че в това народно събрание моите колеги са единствените, айде почти единствените народни представители, които отстояват закона и отстояват правото. Всички други говорят за чегъртане и за реванш, само ние говорим за право. Ако побеждаваме, ако виждате как успяваме, то е защото силата на правото е на наша страна. Ние застанахме на страната на правото и побеждаваме с право вътре в парламента. Съдилищата доказва. Конституционния съд доказва. Всички органи доказват, вече почти всеки ден, че правото е било с нас. И че всичко, което сме говорили, е било право и е било закон. Аз вече, приятели, съм съвършенно убеден, че ако някой може да направи съдебна реформа в България, това е ГЕРБ. И го казвам наистина. Не за да си правим евтин пиар. Екатерина Захариева и Ани Александрова пазят стратегиите и плановете за истинска съдебна реформа. Колегите ми Христо Терзийски и Младен Маринов имат в джобовете си заповедите, които трябва да бъдат издадени веднага, за да може полицията отново да стане ефективна и за няколко месеца да се спре с тази дребна и с поедра престъпност, която избухна отново, защото шефа на МВР се занимава с политика вместо да гони бандитите. Какво искаме всички всъщност? Искаме бързо правосъдие, искаме престъпниците бързо да влизат в затвора, бързо да получават справедливи присъди, искаме да има ред, искаме всеки да е сигурен за имота си, за честта на семейството си, за сигурността на децата си. Не искаме никой да бъде тормозен и да бъдат накърняни неговите права. Всичко това моите колеги вече са го правили, знаят как да го направят и могат да го направят веднага. И ако преди 2 години този опит за държавен преврат, който се случи в България, не ги беше спрял, до сега съдебната реформа вече щеше да е забравена. Тя щеше да се е случила и да е била забравена. И това щеше да стане тихо, щеше да стане спокойно, без истерии, без крясъци, с пълен консенсус. Единственото, което ни трябва в момента, е да стиснем още малко зъби, още няколко седмици да спираме тази шайка, която е яхнала държавата и я задушава. След това да отидем на избори, да ги бием с машини или без машини и да се захващаме за работа. Можем да ползваме, нямайки никакво съмнение, приятели, можем да ползваме научния потенциал на всички университети и на всички научни институти в България. Можем да ползваме опита на всички свестни хора в правораздавателната система. Аз знам и съм сигурен, че ние можем да излучим най-подготвените, най-компетентни и най-почтенни членове на Висшия съдебен съвет, на съдебния инспекторат, на КОМПИ, на всички останали органи. Можем всичко това да го направим, защото имаме по-добрите хора и защото сме по-добри от всички. Няма какво да ни спре, защото с нас е силата на правото. И накрая само, наистина, аз го чувствам, трябва ни още едно малко усилие, за да докажем на себе си и ще докажем на нас и на нашите сънародници, че България ще бъде правова държава, ще бъде справедлива държава, тя ще се управлява с уважение към всички хора, към всеки един човек и единствено и само с силата на правото. И искам да кажа на Христо Иванов и на колегите, които са в парламента, да се стягат за съдебна реформа, защото съдебната реформа ще я направи ГЕРБ. Благодаря. Здравейте от мен, приятели. Гледам ви колко сте много, всяка събота залите са пълни и ви се радвам. Още ли ви викат мафия? Не се притесняйте, вие ако знаете ние как им викаме. И ще спрат. Първо, защото сме много. Второ, защото хората започнаха да разбират, че всъщност мафията управлява в момента. И ако преди малко повече от година и половина България беше готова за влизане в еврозоната, в момента се намираме в зоната на разпада. Зона, в която
зад леко зашеметената, объркана усмивка на премиера цари нравствен разпад, цари всепозволеност някаква. Назначенията се правят на базата на някакви роднински принципи, на базата на бизнес партньорства, на базата на роднински връзки и, разбира се, понякога и на заслуги за тези, които са успяли да се хванат за правилния парапет в правилния момент. От държава, която преди малко повече от година и половина строеше пътища, се превърнахме в държава на безпътицата. Безпътица икономическа, ние сме държавата с най-нисък прогнозиран икономически растеж за следващата година. Държава с една от най-големите инфлационни показатели в Европейския съюз. Държава, в която на всичкото отгоре левичарските бюджети на Асен Василев стимулират тази инфлация. Безпътицата и вътрешно политическо. Феодализирана администрация, феодализирани институции, някакъв вътрешно видов дарвинизъм. Някой изял някого, някой бил изяден, карат се, обвиняват се във всички земни и небесни грехове, а цената плащаме всички ние, българските граждани. И безпътица външно-политическа. Нали уж бяха големи евроатлантици, а отказаха да гласуват военна помощ за Украина. Уж се карат с Газпром, а пак купуваме руски газ, но през посредници и по-скъпо. Репчат се на Путин, обаче с зъби и ногти бранят интересите на Лукойл. Щяха да решат ушким казуса с Република Северна Македония. Само че като дойде френското предложение, което защитава всеки един аспект от българския национален интерес, Европа и отвъд Европа, трябваше да звънят на нашия лидер, трябваше да звънят на Бойко Борисов, защото знаят кой може да лидира този процес и всъщност да придвижи казуса напред. За България се говори често за като географски кръстопът на цивилизациите. Истината обаче, че те ни превърнаха в кръстопът на дребните сметки и разминаванията. Разминавания на техните претенции с способността им да управляват. Пълно безпомощ. Разминаване между заявките им за реформи и нищо правенето и всяко нещо, всъщност, което са опитали да побутнат, се разпада. И стигнем до разминаванията с нашите съюзници и партньори. Онзи ден вице-премиера в оставка и министър на финансите Асен Василев си позволи да каже, че от някъде от външни фактори шушнели на неговите коалиционни партньори, че трябвало да се търси евроатлантическо правителство. Сега, аз се опасявам, че на Асен Василев единствен шум, който разбира, е шушукането на комисионните. От тук нататък как нещо не е разбрал с типичния си непрофесионализъм. Няма нищо по-естествено от това нашите съюзници в момента да се интересуват какво се случва в България, каква е политическата обстановка, ще има ли правителство, няма ли да има, какви коалиционни разговори се водят, ще отиваме ли на избори, няма ли да отиваме. От това се интересува. Той обаче си го разчита по друг начин. И тези разминавания, а това е същи той човек, който твърдеше, че далаверата с Gemcorp му била подсказана от Американското посолство в София. Нещо, което Американското посолство моментално проверга. А след онзи днешната му реплика съм убеден, че той едва ли ще може да мине някъде в радиус около съюзническо посолство. И накрая, спори ми в партията, води се спори в обществото, дали не ги свалихме прекалено рано. Дали не трябваше малко по-късно да им оставим още малко време да се провалят до край. Даде, ама начина по който и скоростта, с която потъва България,
предполагаше, че ние трябва да направим нещо, за да можем все пак да отскочим от дъното, преди да е свършил въздуха в белите дробове на държавата. И ние това направихме. Защото другото щеше да е безотговорно. Щяхме да търпим гниенето на институциите и на публичния живот, без по-късно да можем да решим кризите. И на мен се пада частта и привилегията да дам думата на човека, който е вадил България неведнъж от кризи и на когото се му се наложи пак да я вади. Събота, юли месец, където тук на 100 км море, да правим партийни събрания, явно на всички ме дошло до гуша. Ще се опитам да бъда кратък заради температурите, но ако медиите имат въпроси, също могат да си ги зададат. Преди да дойда с кмета Ревалски, се видяхме, за да ми благодаря за всичко, което добро се случва в Ямбол, в Елково, се случва благодарение на финансирането от нашето правителство. И уважаемите хора от Ямбол да знаят, булевардите, пречиствателните станции, обходите, спортната зала, Диана, мисля, предстои. Да, да, ма парите сме ги превели. Центъра. Центъра, парковете, пречиствателни станции. Всичко това и парите за болницата. Болницата на Ямбол щеше да бъде този февруари готова. Парите ги оставихме на сметката, за да са сигурни хората в Ямбол, че болницата ще е готова. Февруари щеше да стане. Готово. Така че и аз съм благодарен на кмета, че и публично го говори това. Не се намира толкова хора с кураж. Макар че и пернишкия кмет, който от БСП, благодари за това, което направихме за града. И както Кирил Петков казва, има много почтени хора. Няколко теми колегите повдигнаха. И основната дилема нашата е, и тя е без съмнение, аз ще я разсеча, за партията, ако направят правителство, е най-доброто, което може да се случи. За партията. За държавата най-лошото, което може да се случи, е да продължат. Така че, каквото и решение да вземат с третия мандат, в единия случай е добре за партията, в другия случай добре е лошо за държава. И ще ви кажа защо. Потвърди се това, което миналата събота говори, госпожа Нинова го потвърди. Войната, за съжаление, за едни е лошо нещо, за други е добро. България е от страната, в която войната, колкото и да е гадна в Украйна, носи ръст. От 300 милиона изнасяме за 2 милиарда и 700 милиона ток. Затова Евростат ни дава такива показатели за износа. Но всъщност, това полза ли е на българските граждани? На българския бизнес? На тяхно място аз щях да, след като и Германия, и Австрия отвориха въглищните централи, щях да натоваря мощностите до дупка, хем да има износ, а хем българския бизнес да ползва най-евтиния ток в Европа.
И реалният износ тогава ще се дигне. Защото сега сме като Африка. Изнасяме полуфабрикати. Копаеме, замърсяваме околната среда и изнасяме за климатиците в други държави. Същото е с горивата. Изнасяме огромни количества нафта и бензин. Огромни количества. Произведени в България на Ишлеме. На Ишлеме се произвежда само в третия свят. Кое ни пречеше на нас да купиме петрол и ние да си го произведеме по същия начин, както частната компания? Кое ни пречеше, след като поискахме и нашите партньори, ще стигне до тях в Брюксел, разрешиха дерогация за петрола руския за България. И тогава отиваш при руснаците и им казваш. Ето ние издействахме дерогацията. На вътрешния пазар цената е 2,70-2,50, а не 3,90-3,70. Искате ли? Вие пак ще печелите от износа. Но българина ще кара евтин. Българския бизнес ще изкарва по-добра продукция. И няма ви се дига хляба. Защото инфлацията дига хляба, горивата дигат хляба. А не липсата на ДДС. Защото виждате, че той не пада. ГЕРБ нямаше да позволи нито едно от тези неща да се случи. И това на вашите съседи, приятели, ще им говорите всеки ден. Ето мисля, че Латвия вчера, Дани, вкараха такъв закон, който аз им предложих на ПП-тата. Да вкараме, че от 31 декември 100% трябва да имаме диверсификация на руския газ. Закон! Те не искат. И БСП иска, и ИТН иска, и да, България иска правителство. ПП не иска правителство. За август прогнозата за газа е 40%. На техния декемвър, партийния им декемвър. Вие може ли да говорите за правова държава, колеги от ПП, когато на 13 юли връщате от 1 юли цена с 32% по-голяма, да ви питам, уважаеми журналисти. Ако си произвеждал нещо от 1 до 13 юли и изведнъж цената му става с 32% повече, какво правиш с пазара? Какво правиш с тази стока? Какво правиш с работните заплати? Ма такива въпроси няма. Те не са изгодни. Защото те са елементарни отговори. Това не е правова държава. Това не е неутрален регулаторен орган. За август нямате прогноза. А тя е с 40% повече. Няма откъде да докарат газ. И затова те искат бързо да избягат, да върнат риториката от преди две години, за да се спасат партията. Това правят в момента. Не друго. Държавата е в тежка криза. Другия износ е и много добра реколта на пшеница. Изнасяме пак това, което държавата и Европа е дотирала, без да остане никаква принадена, сиреч за малко хора, принадена стойност, на корабите се изнася. Оттам износа се е дигнал. Не е на индустрията, не е на реалната икономика. Бензин, нафта, ток, жито. И не на последно место, военно-промишлен комплекс, както каза Кип Бургас, работи 7, 8, 9 пъти повече. И вместо от тази по-голяма продукция ние да направим българите да живеят по-добре, бизнеса да е конкурентно способен на европейския и реално тук да се произвежда, реално тези инвеститори, които бягат от Русия, други от Китай и се прибират към Европа, да дойдат тук, да ги привлечем. Само, че това изисква изключителна стабилност. И за да не ме обвини някой, аз цитирам.
Затова няма после опровержение. БНБ банка. Най-добрите финансисти в България, знаете, са там. БНБ банка влоши макроикономическата си прогноза за развитието на страната през 22-а година. За какво ти е да управляваш, уважаема партия ГЕРБ? Прогнозата е ужасна. Аз два пъти вада държавата от криза. След връзката, след миграционната, след COVID-криза. Само, че ние имаме душа. То не е неизчерпаемо всичко това. Но толкова тежка, нито COVID-кризата ни нанесе щета, колкото промяната, нито гръцката, нито миграционната криза. Защото се справихме перфектно. Икономическия растеж според БНБ е 1,9, което е нищо. Което е нищо. Само цитирам доклада, защото уважаемите медии, ако го пуснаха някъде, беше по за 10 секунди. Защото тази чудовищна инфлация не е готина. Не е реклама за ПП-то. Ни за Кирил Петков, ни за Асен Василев. Чудовищна инфлация. Ако имахме 100 милиарда българите в банките, вече имат реално 50. Такова чудовищно обедняване на българина няма. Ето, инфлацията при цените на храните е над 23%. Е, каква пенсия си дал на хората, като само на храната му е 23%? На дървата 100% по-скъпи, на горивата 100% по-скъпи. Ето, това са фамилиите, които ни управляват. Още две неща. Чета доклада на БНБ банка, нали? Според прогнозата, енергийните продукти ще поскъпнат с нови 26% до края на година. За какво вие да управлявате, ви питам? И за това бягат. ПП-тата не искат правителство. Аз миналата събота шокирах партия, как ще им дам трима. Пошегувах се, да видя дали искат. То те, ако бяха играчи, щеха веднага да излезат следове, да кажат, щом ги дават, дай! А те до вечерта, не ще ме, та не ще ме! Така. БНБ банка потвърждава забавянето, уважаеми медии, на реалния растеж на износа и влошаването на текущата сметка по платежния баланс, което сочи ръст на изтичането на средства от българската икономика. Цитирайте БНБ банка. Не ме цитирайте мене. Цитирайте си банката национална. Стига ги варди, стига ги пази. Тези са сипаха държавата на човека. Престанете да ги вардите. Знам, че не ви дава. Нямам против вас. Знам, че не ви дава. Но когато стигнете под дъното, отдавна го стигнете. Вече копаят отдолу. Няма оправяне. Той затова и президента Радев друг път много иска служебно правителство. Затова човека знае какво ще му причинят и всячески се старае да партиите да се разберат. Така. Няма да чета повече. Защото хептемче, питате защо сте дошли. Вие това, което ви говоря, го усещате по джобовете си. По ежедневието си. И единствения шанс това да се прекрати е бързи избори и стабилно управление. В момента, ако България е стабилна и няма политически кризи, ще дойдат много инвеститори. Но те ще дойдат, когато се строи. За инвеститора пътя е най-важен.
Средата е най-важна. Затова ние много внимателно в програмата и много бързо трябва да кажем как да се компенсират сключените договори. Една година и половина, уважаеми медии, безвластие. Една година и половина застой. Една година и половина пропуснато да се строи ефтино. Сега желязото, бетона, нафтата е по три. Си рече, ако ние трябва да продължиме да строиме, трябва да знаеме с колко ще се индексира. Договорите, защото ето и кмета може да го питате. Може ли да дострои залата? Може ли да дострои, защото цените се излетяха в небето? Сиреч, дори тези пари, които са отпуснати, вече няма да стигат. Индексацията колко и веднага. За да спре този мъртвеж, който е в момента в държавата. Тракия е опасна за каране. Тя вече е опасна за каране, защото година и половина не се поддържа. Тя е рискова. Съдебната реформа. Ние тук търпиме критика. Защо? Дадохме да се изземе тая тема и да се вее като байрак. А я да ги питам аз. Първо да започнем с сградния фонд. В какви условия работеха българските съдии, прокурори, с какви пишещи машини работеха? В момента едни от най-хубавите сгради, компютри, всичко е в съдебната система. Заплати. Ние първи казахме, прокурори да се избират. Прокурори, съдиите да се избират съдии. И тук Чолаков не си прав. Политическите партии трябва да стоят много далече от изборите на подобни длъжностни лица. Ние имаме прекрасни съди, прекрасни прокурори, прекрасни следователи. Там е най-голямата част от умните хора в България. Те могат да се изберат началници. А ние всичките имаме полза, защото когато са независими, когато са безупречни и ние като партия трябва да създадеме тези условия за избор. Ние сме правили промените в съдебната система винаги с питали сме Венецианската комисия. Питали сме Европейската комисия. Да, може да не е било всичко, но направихме много стъпки. И затова се радвам, че от депутатите, отвътре им дойде да направиме така, че да стане мотор на съдебната система, на съдебната реформа. И имайте предвид, че партньорите ни в евроатлантическата общност ще застанат зад нас. Ние не си шушукаме с партньорите, уважаеми мене. Ние си говориме с тях като членове на тяхното семейство. Ако на Асен Василев понякога довери и си шушукат с него, с нас си говоря. И ние ги питаме. Мен лично ме интересува в Италия какво ще се случи. Италия е от водещите икономики в Европа. Марио Драги беше шеф на Европейската централна банка, на еврозоната. Изключителен специалист. Падайки той, какво става в Италия? Това живо ни интересува. Ние имаме толкова италиански инвеститори. Ние сме скачени съдове за тези икономики. Има ли значение дали Макрон ще победи във Франция или Люпен? И аз съм питал. Какво става там? Преди да минат изборите. Има ли значение какво се случва в Прибалтийските републики? И защо те взимат решение до 31 декември да си продължат договорите с Газпром, да си получават по договори газ
Но внесоха закон, който гарантира, че от 31 декември има 6 месеца да отидеш в Штатите, Египет, Катар, да си договориш дългосрочни договори и да направиш 100% откъсване от руската газ. Е, това трябваше и това щехме да направим ние, ако бяхме. За да завърша с партньорите. Ние не можем да искаме само техните евра като държава. И само да правим сметка колко милиарда ще дойдат от еврофондовете и колко милиарда от плана за възстановяване. А когато ни говорят, на едните шушукат, на другите говорят, да ни е безразлично какво казват. А да ви питам, ако ние, както тази дума лидиране много ми харесва напоследък, използвате. Северна Македония, Крайна, Русия, по темите. Ние искаме да лидираме план за възстановяване. Да е добър за българите първо. Да е добър за зелената сделка. Но да е дългосрочен, да го усетат хората. Така че ние не можем само да правим сметка как да им похарчиме парите, да не искаме да чуят, че те искат България стабилна, България откъсната от Русия, България водеща на Балканите, България с инфраструктура, която да докарва инвеститори, с съдебна система, която да гарантира справедливост, с енергоисточници, които да дадат възможност на българския инвестиралия в България бизнес да печели повече. Те какво направиха? Томислав Дончев, какво ми каже, изгониха най-добрите специалисти, които се занимаваха в България. С одитите и с плановете за установяване. Най-добри. И ако се радвам нещо, че ще има служебно правителство, съм убеден, че Радев ще ги върне тези хора. Защото те са национално богатство. Такива като Кирил Петков и мене има много. Като тях са много голяма рядкост. Така че, мили мои, каквото и да се случва през следващите седмици, мислете в един случай за избори максимална мобилизация и всеки депутат ще е важен. Защото след това, виждате, се броят депутатите. Ако направят правителство, обяснявайте на вашите съседи, приятели, кое от всичките тези неща ние нямаше да допуснем изобщо да се случи. Толкова. Модела Нинова е обеднява. Видно е. И те всеки ден си измислят някакви причини. Модела ПП е забогатяване на фамилиите. И колкото да не искат медиите да зададат въпросите, но понеже прекалихте с шкафчета, кюлчета и подобни неща, за което съм се заклел, че кюлчета не съм имал никога. Докър Кирил Петков, Лена Бориславов, шефа на парламента, този триъгълник не кажат, че не са били те в ония апартамент за любов, що там заседателни зали няма. Ще забранят да отговаряме на други въпроси, докато не зададете публично този въпрос, който на мен е зададен около 10 000 пъти от вашите медии. Докато не го зададете. Тото, вижте, тук не е, тук така. Много ме интересува кой какво прави. Изобщо не ме интересува. Даже браво, ако го правят. Само, че единият шеф на парламент, единият шеф на кабинет, другият премиер. Няма ли конфликт на интерес? Затова питаме. Другото не ме интересува. Та изведнъж има ли парапет? Па нема ли парапет? Абе само кажете, че не сте вие. Това искаме от вас. Само да кажат, че не са те. Спираме с тези глупави въпроси. След това той е гол пред служебния вход. Аз съм влизал 12 години през този вход.
И там не се спира. Там стои пост на ДСО. Стои патрул на полицията. Кой е тоя гол? И кой го кара? Докът не питат. Докът не питат. Други отговори няма ви давам. Или ще питате и ще бъдете свободни журналисти, или ще изпълнявате повелята си. И накрая да питам. Всъщност, защо има политически партии? След като партията на промяната разби финансова, економическа, съдебна, всякаква система, тяхната съдебна реформа се сведе до изречението свои хора в прокуратурата и Бойко Рашко шеф на КОМ. Е, с такава съдебна реформа аз няма да подкрепя никого. И ГЕРБ няма да подкрепи. Разбирате ли? Те сега се опитват да чупат и политическата система. Гледайте какво изречение. Ние ще говорим с депутатите, които не се съобразяват с партията и лидерите. Е, чакайте бе, а що правиме листи? Що ходиме на избори? Що поемаме ангажимент? Значи, колегите отзад, докът имат нужда от партията и от нас, са депутати на ГЕРБ. После обаче трябва да мислят по друг начин. Ма ние ли затова слагаме програма и казваме, ще строиме, ще правиме съдебна реформа, ще правиме модернизация. И тези, които от вас се съгласат, те ще бъдат тези листи. Това е програмата на партията. Това са системните партии. Кво е това? Ми айде сега 240 души да се явят на избори и който стане депутат, от него си говорим. Те искат да щупат и политическата система. Това се казва купуване на едро. Защото те са по купуването на едро. Значи ще правят партиите депутати, после отиваш, даваш им някои пари там и си ги прибираш при тебе. Това ли е? Под, разбира се, не мога да им се отрече мотото. Винаги. Честните, борците срещу мафията. Еди какво? Абе, вие сте едни купувачи на гласове на едро. Толкова. Уважаеми медии, имате ли въпроси към мене? За да... Ако имате ли въпроси към мене? Иначе ще са фръцна като бил потом с бяна. Помните ли, когато стана премиер, каза, че ще... Каза, че ще отговаря винаги на въпроси, че ходи в парламента. Сега питайте вашите колеги как бега по коридорите. Не мога го фана човек. И само, разбира се, му се правят предавания. Сега новото предаване ще е да бъде защо господин министър в оставка, ексклюзивно, бачаре, ние сме в идора на ситуация, това струва пари, ефирно време, за реклама, ексклюзивно, Мирч, ексклюзивно, Лени, ексклюзивно, кое ми е ексклюзивно? Питайте. Да разбирам. Да, слушам. Да? Не коментирам нищо. Аз знам, че нито съм имал кюча, нито съм имал къща и рано или късно истината излиза наяве. И докато ви карах да ми зададете от всичките неща, които казах, чудовищна инфлация, спад на брутен вътрешен продукт. Вие пак за това. Не. Парапета. Има ли парапет? Защото аз пратих хора, там парапет няма. Няма как да се хвана за парапета. Въпросите вече са към управляващите. Парапети
Голфове на Министерски съвет? Това са въпросите. Аз 2 години отговарях над 10 000 пъти. И ви, няма да продължи това. Сега въпросите и отговорите са там. И ще питате. Рано или късно ще питате. Ма няма кой да подкрепяме. Няма кой да подкрепяме. ГЕРБ е най-голямата партия. Тя не крепи. Тя управлява. И винаги съм се ръководил от глас народен, глас Божи. Който народа определи, кой управлява. Извинявайте, ако на Христо Иванов съдебната реформа е толкова хубава, няма да има 5%, ще има 55%. Ако на БСП програмата е толкова худва, няма да има 10%, ще има 35%. БСП ни беше основния противник. Там се подиграваха на Станишев, че 5-6 пъти сме го били. А аз сметнете колко сме победили БСП. С Нино. Така че... Други въпроси? А за парапета? Ще питаме ли за парапета? Обещавате ли така да питате за парапета? Обещавате. Иначе не е честно. Нито ме интересуват експертизи, нито каквото и да било. Аз знам, че нямам. Живея в Банкя, там съм се родил, там живея и там се умирам. Нито имам острови, нито имам къщи, нито каквото и да било. Колко? Иначе няма да са тук, господи. Те няма да са тук. Питай за парапета. Те ли са или не са? Само това. Много приличат на тях. Те ли са? Това искам само да чуя. Те ли са или не са? Да отречат ме искам. Аз искам да отречат. Иначе си мисля, че същите, които са правили компроматите срещу мене, са направили и срещу тях. Така ще си мисля, ако не са те. И това е друга тема. Ако са те, вече пак е друга тема. Желая ви лек ден. Да? Народа определя кой с кого да се коалира. И ако искаме стабилно управление, това без първите партии, силните партии, не става. Иначе влизат партии джуджета, като БСП, Да, България, питаме и почнем претенции. Така че нека да оставим народа да прецени. И аз продължавам да казвам, най-важното за един човек е морала и ценност. А на ГЕРБ пъпната връв е евроатлантическата общност. И в нейно име сме готови на компромис. Друг въпрос? Има? Да сте ми живи и здрави. Щастлива събота. Щастлив уикенд. Щастливо плащане на високи сметки. Щастлива ви промяна. И живи и здрави и хумора свърши. Извидаме на кратко.